Здравейте всички! Това съм аз, Тони Орданов, а това е играта Warframe. Играта можете да си изтеглите от Steam. Също така можете да си я купите. Според мен няма никакъв смисъл. Не знам, още не съм разучил какво имате, когато си я купите. Днес ще ви покажа общо взето какво представлява играта онлайн. Можеш и соло. Не сам. Тук не мисля, че ще почна други хора. Всъщност ще почна с други хора, обаче. Не мисля, че ще почна от начало. Мисля, че ще се присъедини към някоя игра. Друга. А и какво пък, ако се присъедини? Това не е нищо лошо. Пак. Ще разбере. Само за малко. Много добре, айде. Сам ще бъде. Малко трудно, но сам. Надявам се клипа да ви хареса. Това съм аз. Имаме Assault Rifle. Който стреля бързо. Имате меч. За близък бой. Някой нещо като магийки. Ето едната. Специално на този герой да скача на високо, а другата му е да е някакъв супер бърз. Не ги вижи. Имате и пистолет. Аз съм си купил два. Който е по-добре. Наистина по-бързо. Да знам, вече започва се. Да, малко съм ножко. Те първо ще стават много. Какво казвам? Така е, живота ми е на 120. Не, това трябва да застреля Елми там горе. Тя се унищожи. Mission failed. Това е защото му убиха и няма кой да ме съживи. В смисъл, когато сте с други хора, могат да ви съживяват. Няма нищо, аз пък ще играя онлайн. Ще се пробвам. Играя онлайн. Чакайте. Добре, както да е, ще пробваме някоя друга. На Меркури. Това е ужасно просто. Тук съм, всъщност те къде се съберат, дори 4-ма не мога, трябва да са някакви супер добри. Тук няма съм пуснал. Тук ще се пробвам, но... Ех, тук ще да го цъкна. Това сте видели. Хм.
Машо, както виждате. Други. Така в момента, защото... Съм... Иначе... Един момент. Иначе е така се вижда. Може да си ги апгрейдва се с карти. Те... Ето, максимум 10, тук се трябва сложа някоя двойка. Ето, вече става 0. Play. Great. Така, имам за още 4. Тук е прекалено много 10. Това е добро. И 2. Някъде. Готово. Ай. Така. На пистолетите. Ей, че не мога да сложа много кофти. Това за 6. И все пак ще го сложа, защото много така плаба. Така, апгрейд. Сега имам за 5 меле. Цемът е 10. Това е... Значи... Това ще сложа. И така... Именно... А! Супер! Ето, тук вече се промени. Всъщност, това нещо не се променяло. Но как ти да е. Това е инвентарията ви. Модс. Картите. И неща, които не знам за какво служат. Аха. Ла-ла-ла-ла. Глупости. Това. Както да. Нека сега да пробвам. Онлайн. Сега. Аре бе, някой няма ли? Тук хоре. Няма хора. Нямам никакъв шанс сам, както видяхте преди малко. А, ето един дойде. Еми, започваме след 7 секунди. 6, 5, 4, 3. Едно, ето го. Така... Да. Цамбур. Еха, с този имам май големи шансове, като го гледам. Нека ще изпробвам това нещо, което ги заслепява. Аре, о, чакай, той беше насам. Да снимам картата. И... Добре. Така... Не, не очаквам. Така, тука. Все по принцип някой трябва да ме пази, защото ме гърмят. Ето, паднах. Тъж много заради, аз трябва да пазя. Уца! Бе, брей, не мога работи. А, ето! Вече сме... Колко сме, бе? Не знам колко сме.
toho. A revet to poboč. Och, malko gromno. Ajde, to sa. What? A, eto tuka bях pre malko. Сега ще лявам малко да се пушим неща. Ага. Чакайте. Готово. Само не знам коя врата се отвори. Да, разбрахме. Този ще облезе. Не. 3, 2, 1. Их е, то съм доста силен. Давай. Тут ясно, что ты сейчас. Я спросил за него. В принципе, за... Стигава, вземе го. Няма нищо. Той се отключва. Това се отключва врата. Някоя. Само не знам коя е. Не мисля, че. Улица! Мен, имах какво става. Шибаме това. А те. Аз не съм там. Ама макар е. Те става. Улица! Ти страдам бъдето биче, както и тези... А, фак! Да бе, то те кафето от демидж дед би. Да, малко се разпиля. И това ще трябва да бъдем шужено. Защото... И също така и това нещо. Аз постоянно падам, разбирате го. Винаги е така. Тя май доста напред е. Защо така бе? Окей, супер! Малко е замръзнало мястото. За малко. Опа! Добре. Насам сме. Защо се въртят така? Вот
Лала. Не знам какво се отвори, какво се отвори. Той умря. Ай, сега, кай се кача. Ай, тук. Сериозно, бе. Не, трябваше да скача. Като му се ще се плаща. Но не знам как се качи. Давай, давай, тя още 5 няма да дойдат. Писи, пич. Казвам вече брат много. Най-накрая. И пала ти. И съответно никой не идва, за да ви спаси. Ви стрелят и... Докато не останат 5 секунди. А! Иди бе, на 3 секунди съм. Майка му! Да. Как седе? Това не трябваше. Ще става. Всичко зависи сега от тях. И така. Какъв беше проблема? Просто натисних X и да не умра съответно. Не, но обратно е. Но обратно е хубаво. Не изглежда странно. Окей, нататък. О, те трябва да се връщат. Този има два меча. Той сигурно е с платината. Бегай, бе. Няма как да не си я купил си с нещо. Търтия рачи. Много трудно са печели. Аз само един им остана. Да изчакат. Щучето умрех след това. А, ето го идва. Ето го. Хайде, хоп! И са готов. И така, все пак спечелих някакви XP. Някакво XP за предметите. И така. Надявам се видеото да ви е харесало. Моля, абонирайте се към канала ми. И довиждане. Чакайте. Довиждане.